За втора поредна година Сдружение Академията организира аудиоакустична академия в областния град. Аудиоакустиката Светлин Кирилов определя пък като едно истинско изкуство, което все повече привлича интереса на обществеността в Кюстендил и страната. Ще има един великолепен концерт на професор Симо Лазаров. Той е преподавател в Нов български университет, който така ще повече импровизации и медитации, както самия той го е нарекал. Ще дойдат негови колеги от София, както разбира се са поканали и кюстендилски музиканти, които да се включат в този концерт. Идеята на аудиоакустичната академия каква е? Идеята на аудиоакустичната академия е да се даде място и форум за обмяна на опит и на добри практики на всички, които се занимават с компютърно музициране, с тон режисура, хора, които имат интерес да се занимават с звукозаписни студия. По време на аудиоакустичната академия за първи път ще се проведе лекция и ще се покажат постиженията на България в многоканалното озвучаване, което е разработка на тон режисьори от Националното радио. Студентите и участниците, които ще участват в това събитие, ще имат възможност и на терен да работят по отношение на мастеринг на различни музикални произведения в звукозаписно студио. Ще имат възможност да се запознаят на терен с акустичното третиране на помещения, така че наистина за тях да остане един хубав спомен на всички участници и ще бъде осигурен, разбира се, и сертификат за участие в това събитие. Аудиоакустичната академия в Кюстендил ще се проведе от 12 до 14 май в художествена галерия Владимир Димитров Майстора.